Уважаеми зрители, пред вас е една легенда, символ на синя България, човек с куп титли и отличия. Наско Сираков. Щастливи сме, че гостуваме в неговия дом, където оставил незабравима следа в 107 годишната история на Левски. Честит юбилей, 60 години. Благодаря, че ни прие в деня след рождения ден тук, на най-подходящото място за теб, на Герена. Поздрави от нашите зрители. Избран е традиционен начин да направи жест към клуба. 60 000 лева по 1000 лева всяка година. Кога го реши и защото? Според мен не е жест, който трябва аз да го обсъждам. Аз лично за себе си съм изключително доволен и щастлив от това, което направих. От тук нататък ежедневието ни грабва и гледаме напред. Апропо, кой е дал повече? Мислило се, Левски на Наско Сираков или Наско Сираков на Левски, като футболист, директор, собственик? Виж, аз имам 26 отличия с Левски, което е сериозно постижение. Аз съм дал изключително много на Левски. Знам, че съм дал изключително много на Левски и усещам го. Но пък Левски ми е дал всичко на мен. Така че все още не съм се отблагодарил достатъчно на Левски. И на 60 мъжът е дяван камък и повече от всякога ербаб. А щом е подкрепен от женско рамо, то в него има още много хляб. Наско, чувстваш ли се, че този стих от песента «Мъжът на 60» отговаря на твоя характер и живот? На моя живот със сигурност. Аз не съм подкрепен от едно женско рамо, от много женски рамена. Като почнеш Иляна, което е безспорно това рамо, оттам две дъщери, три внучки, две женски кучета, женска котка. Въобще при мен е рамена женски да искаш. От подаръците, които получи, кой най-те трогна? Кой беше най-интересен? Ако... В интересна истината... Много неща ме трогнаха през вчерашния ден, но най-неочакваното и така нещо, което най-много ме развълнува, беше първата минута, когато започна да ми тече рождения ден, когато феновете дойдоха в Богров и стартира някаква заря, която събуди сигурно цялото село. Първо, неочаквано. Второ, след това разбрах, разбира се, че женските рамена около мене са били уведомени, обаче мълчаха като партизани на разпит. И първо беше страхотна изненада и второ наистина нещо, което ме разчувства наистина. Така стартира рождението 24 часа. Каква е равносметката ти за тези 60 години? С кои събития и мигове се гордееш? Уф! Значи, за 60 години да правиш равносметка е много тежко. Изключително много събития са ме съпътствали в живота. Неща, които не се забравят, но аз винаги съм казвал, че не обичам да се връщам назаде. Аз съм човек, който гледа днес и утре. Аз не гледам вчера. И живея наистина с мисълта, че колкото и клиширано да звучи, че най-доброто, най-добрите мигове, най-щастливите мигове ми предстоят да ги живея. За някои хора историята ти в Левски е голяма любов и малки раздели, може би за освежаване на връзката. Как ще го коментираш? Ами не по моя вина, по принцип. Значи със сигурност, че разделите никога не са били по моя вина. Но приемам го като съдба. Приемам го като така предначертано от свише, че е трябвало да се случи. Някои от тия раздели не са били чак толкова кратки. Изключително са ме наранявали. При всички положения съм изживявал много тежко. Но честно ви кажа, аз винаги съм знаел, че колелото се върти, че
моето место е тук на Гирена, че това е моят втори дом. И че рано или късно Господ ще реши и ще трябва пак да помага. Защото горе-долу винаги така се е случвало. Сега като се върнеш във времето назад, можеш ли, например, да не си тръгнеш от Левски като футболист след скандал с Томас Лавчис, или пък да замълчиш пред Тодор Батков и синята приказка да няма този край? Това е пак... трябва да правим някаква равносметка или... Връщаме се прекалено много в годините. Сигурно е можело. Сигурно е можело, но пък ако Наско Сираков можеше да мълчи, нямаше да е този, който е сега в момента. И нямаше със сигурност да е постигнал това, което съм постигнал до момента. Така че аз не съм много по мълчанието. Аз съм повече човек на действието и ще продължавам да живея по този начин, да работя по този начин, както мисля, че е правилен за Левски, че е добър за Левски. И много малко ме интересува мнението на другите. Живеят ли Наско Сираков и вълкът в синхрон? И кога можеш да излезнеш от неговата кожа? Виж кога, аз си харесвам прякора, между другото. Макар че дъщеря ми, между другото... Коя? Малката. Каза нещо вчера, което така ми хареса изключително много. Мисля, че е пуснала даже и някакъв пост, ама аз съм далече от социалните мрежи. Че, нали, татко, казвате единака, но никога не забравя, че ние сме голяма глутница. Което страхотно ми ме зарадва. Кое беше най-голямото предизвикателство за теб през тези 60 години? Може би да станеш голям футболист или да станеш голмайстър номер едно в историята на сините или нещо в личен план? Виж кога, аз винаги съм от малък съм живеел с мечтата, с огромното желание да играя футбол на високо ниво. Мечтата ми, разбира се, като започнах да тренирам в юношите на Левски, беше да стигна до първи отбор на Левски, но ми се струваше толкова невъзможно, докато бях по-малък, че крия го изключително дълбоко в себе си. Никога не съм си поставил за цел да стана голмайстор номер едно в историята на клуба. Това дойде като че ли от само себе си. В момента, в който аз много късно започнах да играя като централен нападател на 24 години. Аз преди това играех като типичен полузащитник, а даже в някои матчове трябваше да помагам и като десен защитник. Така че аз изпуснах доста години и след това нещата просто се случиха. Аз първата година вкарах 36 гола за първенство. Уверявам ви, че тогава беше значително по-трудно да се вкара от гола, колкото сега. А колко от борческия характер на баща си, първия българин световен шампион, Петко Сираков, носиш тебе? Ами мисля, че много. Мисля, че много, плюс това той ми вкарваше допълнително от неговия характер по всякакви начини, включително и с бой. Ама бой както си трябва, не потуфване, а дране здраво. Така че той към мене се отнася по-спартански, буквално. Значи, и то от най-ранна детска възраст. Така че, може би тогава годините, мисленето на хората, неговото мислене е било такова, че по този начин, като се държи с мене, той е бил убеден, че... И за добро. Че това ще ми помогне. И се оказа прав. И се оказа прав. Така че, колкото и да не ми е харесало тогава, аз съм му благодарен до края на живота ми, разбира се. Връщаме се към тези голове, за които каза, че много си отбелязал. Божидар Искренов Гибона казва, че вика, той нямаше как да не вкара, защото аз го извеждам сам, подавам му е на голината и той само я вкарва. Вика, това беше елементарно. Може би има един такъв. Виж кога, само ще ти кажа в тази връзка за Гибона. Той е, може би, един от най-големите таланти, който съм виждал в българския футбол. Той беше фантастичен просто. Извънземен.
футболист. Но един матч с Сливен играеме тук, мисля, че с Сливен беше. Гибона ми подава за два гола, наистина, но не на гол-линията. Доста далеч от гол-линията. Аз карвам три гола, 3-0, свърша матча. Аз го извеждам три пъти очи в очи с вратаря, той не вкарва нито един гол. И на другия ден във вестниците пише Божи дар за Искри. И отбелязано с малки букви, че аз съм карал три гола. Ето това беше нещата с Гибона. Любимец на фенове, на журналисти, на всичко. Докато при мен всичко идваше по трудния начин.